Айде. И здравейте, има си време, спокойно. Не, ги снимам. Но това ще ми... Не, бе, под нами слушай, бе. Да. Аре, че има хора, бе. Петдесет секунди са изминали вече. Сашо, как правите предно салто на уния там с купчетата? И че аз да си поседна. Го е. Еми, чакай. Айде, скачай. Да. Спайдермен. Айде. Добре. Аре, бе, ютубъри! Това... Я да се снимам. Я го оцели. Тъпо. Ти луд ли си, бе? Аре, бе, Сашо. Аре, бе, Див Запад. Диди Ойл. Бате, ще свърши времето бързо, Сашо. Айде, скачай, бързо скачай. After results.